Здравейте, маняци, аз съм DeadPBG. Това е между другото, не знам от колко време не съм го казвал. Преди да ми кажете, че сте нова прическа в коментарите, искам да ви кажа нещо, всъщност тя не е нова, прана е с первол. Оригинална шега. Никога до сега не сте чували. Какво ще правим днеска? Днеска ще анбоксваме новите слушалки, които си купих на Fury. Stereo Headphones. Даже не съм ги разпечатал. Ама ме трябва нож да... тук има един нож. Сега трябва да го оголим. Не за това, което си мислите, просто за това говоря. Има ми касова бележка, не гледайте ги. Тук има някои мои лични работи, че не трябва да ги гледате. И надпис чупливо. Ето ги слушалките, които си поръчах от EMAG. Продуктово позициониране. Сега го слежа, това е тук. Между другото, това са новите слушалки, които ще ползвам от сега нататък. Той тук има го. За пръв път пред вас новите слушалки. Опа. Така. Добре. Това между другото отгоре да мога да си го нося и тези кутийката. Така, за пръв път пред вас. Така да видим. Ето ги, виждам ги. Ето ги, те са в турбичка. Няма нищо, само слушалките без абсолютно нищо. Тук някакви кабеляци. Добре. Така, оп. Ето къде ще ги изкараме. Ще го направя готово. Ето ги слушалките. Добре. Има ли такова да мога да си ги... мога да си ги наглася между другото. Имате микрофон, което е супер. Между другото, запушват ми цялото ухо. Имам предвид, че... добре. Малко по-нагоре трябва да е. Ето май. Ето мисля, че са ми точни. Добре. Тук, гледах да си избера така слушалките, че тук да има по-голямо място, където да ми се побере ухото, за да може с такива наушници да има. Тук вижте как не е навляно хубаво. Лошо. Аз трябва го навря. Или то не може. Това не е добре. Между другото са, буквално като говоря, едва си чувам самия звук. Микрофонът е малко далече, не знам дали. Между другото, това е един добър трик. Да слагаш микрофона отстрани, а не пред самата уста. Понеже като и пред устата се чува едно... Като е от тук не се чува такъв съничен шум. И това е хубаво между другото. Това ми харесва на мен. Чай да разгледаме тук малко тези кабеляци. A few moments later. Това, което ми прави впечатление веднага, е този плетен кабел. Хубаво е самия кабел да е плетен. Сигурно сега се питате защо. Защото когато е плетен, самия кабел издържа повече време, има по-малка вероятност да се скъса. Това е USB за какво е? Между другото имам едно USB и две такива, не знам USB-то за какво е. Това е странно. В момента не мога да ги теста, всъщност мога да ги теста на телефона, обаче той в момента записва, така че да. Това е кутията, няма нищо друго в нея. Ето, чисто празни. Не, чакай.
видим следващия път. До тогава, чао. Между другото, хора, ето, чай само да пусна светкавицата. Тук включих USB-то към лаптопа и изненада, познайте какво стана. Чайте само да махна това. Слушалките светнаха отстрани, ето от тук, което е много яко, много макефи това. Те, че много яки слушалки, 10/10. Ще се видим следващия път, чао.